السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने कुछ अरसे से वक्तन फ़वक्तन सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Днес пак също аз ще почвам от някои случките от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Целта това е, че нашия вяра също да бъде по-напред и същото в нас да бъде това желание да имаме силна връзка с Аллах Таала и истинска връзка да бъде с Аллах Таала и връзката да бъде толкова силна, за който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл, че хора да има много силна връзка с Аллах Таала. И обикновено моето желание това е, че защото различни начини аз разказвам случките, на различни места аз разказвам случките и често аз ние провериме, че да не повторят тези случки няколко пъти. Първата случка е Хазрат Сардар Карам Наваз рази Аллаху таала анху, който е последовател на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който е правил беят на 1902 година и същата година той е срещнал лично с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Той е казал, че той е гледал преди да прави беят, той е гледал в съня си на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и гледал в сън, че един път има пътека има, където Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам разхождат. Значи той казва, че пред тях аз идвам, значи Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал на него и посочил с пръста, че той е от Аллах Таала. Той Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на мен ми е казал и посочил 3 пъти към Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че той е от Аллах Таала. И когато 1903 година аз съм отишъл в джамия Мубарак, когато тази джамия е била много малка, тогава същия начин, същото състояние аз съм гледал на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, както в съня си гледал. Хазрат Молви Карам Дин Сахеб, който е правил беят 1996 година, и същото 6-та година и същото 96-та година, когато 1906 година, когато той е казал, че аз съм сънувал на май или юни месец, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам съм гледал в съня, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е яздал камила и той е казал, че аз така също съм бил сам и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам минавал от едно поле и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам идваше към мен и той е с много горещ начин и с любов той е прегърнал на мен. В съня също преди него аз съм срещнал с един пир, един като духовен водач и този духовен водач ми е хвърлил ръката и казал, че айде махни си от мен без вяра човек. И тогава аз съм срещнал в Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в съня си. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е прегърнал. Хазрат Молви Пирудин Сахеб е казал, че аз в съня си гледал съм, че един полицай, който
че един човек работил в полиция, той е казал, че той е получил видение. Това не е днешни полицаи, предишни полицаи на Пакистан. Тези днешни полицаи само може да измамат и само да вземат ришвет, но това в старото време полицаи е биле, той имаше силна връзка с Аллах Таала и много набожен човек. И аз съм гледала, че този полицай също получава видение. И той казал, че аз моя сън съм разказал съм Сайед Мухаммад Али Шахид Сахиб и той казал, не ми занимавай с твоето неща. И когато от сутрешна молитва аз върнах вкъщи и тогава имаше време за изгрев слънце, тогава Наби Мухаммад Бакш Сахиб, който е писал някакви думи и той подреждаше тези думи. Сайед Мухаммад Али Шах Сахиб е казал, че няма, Чодри Сахиб не получава никакво видение, значи този полицай. Но той казал, когато връщах, тогава Чодри Наби Бакш Сахиб и Чодри Мухаммад Али Шах Сахиб двамата седнали са заедно и подреждаха някакви листия от книгите и аз съм съмнявал, че това са някакви видения, които вечерта са получили, те подреждат това. И аз съм казал, че вие сме казали, не ми занимавай със своето неща, сега това какво подреждате? И те са казали, че защото хората подиграват, затова ние не показваме, че ние получаваме видение. И същото време, от тогава, аз съм разбрал, че те са последователи на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и те също получават видение. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е истинския обещания Месия. Тогава аз съм бил 15-16 години. Не съм чел никаква книга от Хазрат Масих Мауд алейхи салам и нямах желание, че да нещо да изследвам. И аз съм бил като дете и нямах религиозно образование. Само Коран Карим без превод, само арабски съм чел и светското образование само е било като основното образование, до 8 клас съм учил и аз в сън съм гледал, че септември или октомври месец аз ще почина. И аз съм чакала, че сега моя смърт много е близо и аз наистина, това е катък панджаби месец, значи и преди, които сънища съм гледал, това са избъднали и затова съм вярвал, че предишни са избъднали и това аз ще умирам на тези месеци. И той казал, че това време е минавало и аз съм казал, че вие сте книги ще четете и вие Мухаммад Али Шах Сахиб, аз съм казал, че който имаше връзка с Чодри Мухаммад Али Шах Сахиб, аз знаех, че те получават видение също. Но той още бед не е правилен, но Хазрат Масих Мауд алейхи салам той имаше връзка и той четеше неговите книги. И аз съм казал, че вие ще четете книги. И не знам доколко вие ще бъдете сигурни, но аз ще отивам и ще правам бед на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Значи аз съм отишъл пеша и съм пристигнал на Кадиян. И когато съм пристигнал в Кадиян, тогава там насам съм разхождал и не няколко часа, няколко дни. Един ден аз съм говорил с Молви Фазъл Дин Сахиб Бхерви, че аз искам да правам бед. Тогава Хаким Сахиб е казале, че аз мислих, че момчето е така там насам ходи. И Хазрат Молви Сахиб е казале на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че този момче искале да прави бед. Тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам сам е приеле моето бед, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам аз в сънища съм срещнал, точно такъв е бил той. Значи това е слава на Аллах и обичта на Аллах, великия обичта на Аллах към мен. Иначе не знам какво състояние да бъде на моето и така също моето място в последователите 79-то място е моето име, че аз съм последователна от обещания Месия. След това Хазрат Мия Алладита Сахиб
Razi Allah Ta'ala anho, posledovatel na Hazrat Masih Maud al-Islam je razkazale, koji to 1900 pravile bejati 1905 година, той е срещнале с лично с Hazrat Masih Maud al-Islatu wassalam, той е казале, че аз съм жителна от Махалпур, зила Хушиарпур, когато имаше слънчево затъмнение, тогава аз съм правила нафал намаз с моя учител и също съм правила ибадат. И 1989 година Hazrat Masih Maud al-Islam хора са говорили за обещания Месия, че в Кадиян, зила Гурдаспур е дошъл обещания Месия. Това е новина е било чрез Шахабудин Сахеб. 1900 аз съм гледала в съня Hazrat Masih Maud al-Islam в Кадиян, въпреки че аз никога не съм бил в Кадиян. И от този сън аз съм бил много спокоен, защото аз не съм гледал в сън, но когато в сън съм гледал, тогава аз съм помислил, че колкото бързо е възможно аз да правам бед. Той е казал, че една стотинка аз съм купувал карта и съм отишъл при Кази Сахеб и съм казал, че защото аз съм гледал на обещания Месия и съм спокоен и уверен. Затова пишете писмо на обещания Месия и вземете печат от моето пръсти. И той каза, че малко да чакаш, доколкото помня, че почти 40 хора са били, които са правили бед и в моето име също е биле от тези 4 души. Хазрат, който е правиле 1902 година и 1904 година е срещнале с Hazrat Masih Maud al-Islam. Той е казале, че 1902 година аз съм разболял от разстройство и от температура. Моя баща е отишъл за работа, аз в сън съм отишъл в Кадиян. И първо в Кадиян аз никога не съм мислил за Кадиян. Какво гледам в съня, че една малка стая е и в стаята има една черга и в стаята има на 4 страни има прозореци и в прозореци има едно малко като чекмедже, като е имало в стената. Един шкаф е бил в стената. Hazrat Masih Maud al-Islam обикалиле и е писали една тема, на коя посока той отиваше и от същия шкаф той слагаше мастило с молив. И аз влизам в стаята и казвам асаламу алейкум, и той казале влизай синко. И аз съм казал, че той е казале, че аз съня разказвам. И Hazrat Masih Maud al-Islam е казале, че твоя баща ще ти изпрати пари. И сутрин аз съм разказал на моя сън на моя учител Бахадур Шah Сахеб и той е втория ден е писал писмо за бед и до сега аз паза това писмо. Втория ден пак гледам в съня си, че аз съм отишъл в Кадиян и същия начин Хазур е казал, че идва и синко влизай. И аз съм казал, че Хазур е попитали Hazrat Masih Maud al-Islam как си дошъл. И той Hazrat Masih Maud аз съм казал, така съм дошъл. И Hazrat Masih Maud al-Islam е казал, че ще имаш един син и този син ще бъде здрав и ще има на крака му едно черно петно, като бемка. И тогава аз пак съм разказал сън на моя учител. След това съм оздравявал съм напълно и никога не съм разболял повече. И така съм почнал да обичам на Hazrat Masih Maud al-Islam и желаех, че да отивам да срещна лично на Hazrat Masih Maud al-Islam. Родители са били против мен и така 1904 година лично съм отишъл при Hazrat Masih Maud al-Islam. 4 дни съм бил гост там и Hazrat Masih Maud al-Islam той е казал, че един ходжа качеше на дървото и много глупости говорише и тали на негово прякор е било тали ходжа. Hazrat Молви
Sahibe razkazale, че 1989 година е правиле беят чрез писмо. И той е казале, че чрез писмо аз съм правил беят и преди 3-4 години моя баща е правиле беят, но аз заради някоя причина съм върнала вкъщи и моя учител Бахадър Шах, той е правиле беят на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам и той ми е разказал книгите на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, колкото книги били са писани. Почти всички книги съм слушала от него. Значи той е казал, че в същите дни аз съм гледал в съня си, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл и аз попитам от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че Хазур Масих Мауд алейхи ислам е претендирал, че той е обещания Месия, нема той е истинския Месия и Махди. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, да, истина е. Аз съм казала, че кълнете се в името на Аллах. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал, аз няма да вземам клетва. Аз съм в небесата и земята, съм честен човек и същия сутрин аз съм писал писмо на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам и съм писал асаламу алейкум от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и после съм отишъл в Кадиян и съм правил лично, директно беят с Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Той е един още последовател. Той е казал, че 1901 година той е правил беят и същата година той е срещнал същата година, когато многоброй не е било. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам една брошура е създале, че тези хора, които вярват в мен, въпреки че те може да не са правили беят, те може да броят на себе си Ахмеди. Тогава аз малко чанда съм почнал съм да давам чанда, но аз още не съм правил беят. Един път в съня съм гледал Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, почти сутринта 4 часа е било и аз съм разбрал, че на другата стая Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е дошъл и аз съм отишъл на другата стая и съм казал асаламу алейкум. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е казал ва алейкум асалам и казал бъркат али, кога ще идваш при мен? Аз съм казал, че Хазрат сега ще идвам. И тогава Хазрат Масих Мауд алейхи ислам седнал на кръвачето и негова коса е била дълга и малко корем също гледаше. Тогава след няколко дни аз съм писал писмо и съм правил и точно това съня е така, като все едно аз съм буден и съм гледал. След това Кадиян Дарул Аман съм отишъл и директно съм правил на ръцето на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам беят. Тогава аз съм гледал, че лицето на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам същото е, както съм гледал в съня си. И след няколко време аз съм отишъл в гостната, където Хазрат Сахибзада Мирза Башир Ахмад Сахиб, синът на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, това е на Джамия Акса е било този къща. Аз съм седнал в едно място и Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е също е дошъл на няколко малко високо място. Негово тялото е било малко по и косата е било дълга и мокра. И същото съм гледал в съня, че Хазрат Масих Мауд алейхи ислам Корен съм изгледал. Така също аз съм разбрал, че от Аллах Таала ми иска да показва. Хазрат Хайрдин Сахиб е казал, че той е правил беят 1906 година. И 6 година той е срещнал и той гледал сън, че от небето той слуша един глас, че Нурудин името е в същия списък и Абдул Басат. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам той също е казал, че да, аз знам, че моето име е Абдул Басат на Хазрат Халифатул Масих Аввал. Същия човек е казал, че Хазрат Халифатул Масих Сани, иначе синът на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, аз съм разказал, че 1906 година той правил беят, той разказал.
че когато втория халифа е станал халифа и той е почнале да говори, тогава негово крака имаше някаква пъпка и тогава аз не съм бил в дрямка, аз съм бил буден и какво съм гледал, че слънчева светлина не е било, светлина е било съвсем различна, нещо чудна, че аз не може да описвам. Толкова било вкусно и приятна и тази светлина, че аз радвах и всичките хора са отишли само и само Хазрат Халифатул Масих Сани е бил и той е бил като една много красива звезда и тази звезда било е около звезда е било много приятна светлина и въобще не може да казвам, че имаше дрямка върху мене или някакъв сън. Бил съм пълно буден и това е било духовно състояние и същото така съм гледал джамия и същия начин Хазрат Масих Мауд алейхи салам и същия начин джамията. И това, както съм преди гледал, че хората са били в събранието, същото светлина, който аз съм гледал на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, върху той е бил като една звезда, почти 11 дни аз съм гледал на втория халиф като една звезда и светлина. Където той ходише, този светлина зад него вървише. И аз същото състояние, в същото състояние гледал съм 11 години. Може да съм бил в къща, може да съм бил в вънка някъде, нещо да съм работил или ям, или говоря в различни време, в различни състояния. Аз съм бил в духовното състояние и 11 дни постоянно аз гледал съм 11 дни на Хазрат Халифатул Масих Сани. Никога такова видение, не то такова дълго видение съм гледал. Това е само и само беркет от Хазрат Масих Мауд алейхи салам и светлина от набуат е било, че пророчеството, че като мен един обикновен човек толкова дълго видение да получи и това един стих има, че набожни и духовни хора ще получават една светлина и това стих е, че втория стих е, че който не получава в този свят светлина, той е как ще получава светлина от въдния живот. И така Аллах Таала ми е казал, че вашия халиф е от такива хора, че те ще получават светлина от въдния живот също. И в този живот също, че те живеят от светлина от Аллах Таала. Хазрат Кази Мухаммад Юсуф Сахеб е разказал, че януари 1902 година чрез писмото той е правил беят и декември 1902 година той е правил директно беят лично. Аллах Таала е показал в съня си, че двама ангели са били за мен. Един се казва Мухаммад Садик, който е прилича на баща ми, и другия е Гулам Самдани. Когато има някакъв проблеми, тогава ангел идва при мен и така баща ми е казал, че най-малко 2 пъти да правиш сура Фатиха, рецитираш сура Фатиха и аз почти всеки един намаз 5 пъти на ден, 2 пъти сура Фатиха, 2 пъти рецитирам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че Аллах Таала истинската възхвала принадлежи на Аллах Таала и това възхвала също дава възможност, че ние да бъдем по-близо до Аллах Таала и затова ние трябва да да рецитираме много пъти сура Фатиха и всеки път трябва да мислиме върху сура Фатиха. Един последовател 1989 година е правил беят. Той е казал, че като предишни обичаи аз свързах ръце
И никога когато съм правила намаза с джамаат, тогава винаги аз съм рецитирала сура Фатиха, съм рецитирал. Но в сърцето винаги притесняваха, че дали ръцето трябва да бъдат над корема или под корема. И не знаех, че трябва да върху гърдите или върху корема, как трябва да свързваме ръце, дали сура Фатиха с имама да рецитираме или не. Така колебаех в намаза. И така също един ден аз съм спал и в сън съм отишъл в Кадиян. И в Джамия Мубарак, улица на Джамия Мубарак, аз съм влезнал в Джамия Мубарак и първите стълби аз съм минавал. И място, където свалят обувки, има едно дърво. Това е един... до дърво има един гроб и към изток има един джамаат. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е бил имам. И едно място има до имама свободен. Аз съм отишъл на същото място и съм слагал ръцете на гърдите. И когато съм свършил намаз тогава, аз съм събудил съм и така съм разбрал, че къде трябва да бъдат ръцете. И с имама трябва да рецитираме сура Фатиха също. Хазрат Хайрди Сахеб, баща се казва Мустаким Сахеб, че един път аз съм гледал в съня си, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е поканил на няколко хора за обяд или за вечера и подготвя за храна Хазрат Масих Мауд алейхи салам и той също наблюдава на съпруга. Кога аз съм отишъл там, тогава Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че сервирайте на него ориз. Значи са ми сервирали ориз. И още едно е, който добре не помня, че същото е свързано с съня, но много добре помня думите, че това е Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че на него дайте риза, той е да облече риза. И след това аз веднага гледам на моето тяло, че много красива риза има. Не знаем как съм облекали, но изведнъж гледам, че имах много красива риза. До днес аз усещам това и така също след съня съм разбрал, че това сън за Хазрат Масих Мауд алейхи салам, за този поет, поезия посочи, че който среща с последователи, той е посрещнал, който посрещнал с мен, той е посрещнал с последователите. После съм гледала, че един човек има, който е слагал върху себе си червен шал и аз съм попитал, че кой ти е дал и той казал Хазрат Мухаммад салалам. Аз съм казал, че Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е починал преди 14 века. И той е отговорил, че аз не знам, че Хазрат Мухаммад салалам ми е дал този шал. Или това е казал, че аз от Хазрат Мухаммад салалам съм взел. И няма значение, той е той казал, това много добре помня, че аз съм казал, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям кой наблюдава или охранява къщите на Хазрат Мухаммад салалам. Той казал, че хората от джамия правят, момчета от джамията правят. Аз съм попитал Хазрат Мухаммад салалам жени, как са? Той казал, че какво питате? Някои са отишли на Дили и тогава аз не знаех, че Хазрат Умул Моминин, съпругата на Хазрат Масих Мауд алейхи салам е от Дили. Значи Аллах Таала духовния начин и телесен начин ми е подкрепиле и дале спокойствие, че както в сура, както в стих в Ахирина минхум, Хайрдин Сахеб също е това е писале, че един път аз съм гледал Джамия Акса в сън, че така съм гледал, че като близо има Каба. И Каба и Джамия Акса са еднакво. Аз не знам, не различавам, че в Кадиян Джамия Акса как е, коя е или Каба коя е.
двете сгради толкова са приличали, аз не знаех, че кой да наричам Каба и кой да наричам Акса. И тогава съм събудил. Това е тълкуванието, че това е същото продължава, който وآخرين منهم لما يلحقوا بهم. Хаким Атаулла Сахеб разказали, че 1901 година беете правиле, че след беете той е биле 4 няколко дни и после съм върнала обратно и с Суфи Ахмед Дин Сахеб Дори Баф ми е правиле среща с Ахмеди хора. След няколко време един Ахмеди е казале, Мухаммад Сахаб е дошъл пак в Кадиян. Той казале, че аз съм учудил, че нов съм станал Ахмеди и аз съм казал, че тези хора това ли казва, че Хазрат Мухаммад Салам е дошъл в Кадиян и как така Мирза Сахиб да бъде като Мухаммад Салам. В съня съм гледал, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е станале и от небето слиза един човек и му попита, че кой е този. И аз съм казал, че това е Мирза Сахиб. Той е Мирза Сахиб. И тогава съм гледал от небето Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям светлината слиза и този светлина влиза в мозъка на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и след това цялото тяло този светлина е разпространила. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам лицето е било светлина и пак ангел попита, че сега той кой е. И тогава аз казвам, преди е бил Мирза Сахиб, сега той е станал Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И това обвинява, това е истината, че това е светлината на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл да разпространява. Хазрат Шейх Мухаммад Афзал Сахиб е разказал, че 1905 година той е правил бейт, когато съм бил 12 години. И въпреки, че нашия чичу Хаким Атаулла Сахеб и моя братовчет са правили бейт, но аз нето съм гледал Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и нето някаква снимка съм гледал. В сън гледам, че в моето тяло излезна душата, но в мозък имаше още сила, че да разбера и на очите още имаше сила, че да гледам. Пред мене имаше един много набожен човек и в сърцето ми е слагало, че този човек, който гледа, това е Мирза Сахиб. И зад него има много стъпки и това стъпки са били на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Сутрина съм разказал сън на Молви Абдулла Сахиб, който е бил след това в Лахори джамаат. Той е бил гайр мубай. И попитал съм от него и той тълкувал сън, че ти чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ще бъдеш последовател на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И наистина кълна се в името на Аллах, че когато 1905 година аз съм правил бейт, същият човек съм гледал Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, кой в съня гледал към мен, така също Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е бил. Хазрат Шейх Мухаммад Акрам Сахиб е казал, че когато аз съм бил 15 години, тогава аз съм гледал Рая и Ада и в сън едно дълго обяснение има. Аз накратко казвам, че когато съм гледал Рая и съм излезнал от Рая, тогава един набожен човек е слагал ръка на моето рамо и той е казал, че о, момче, ти къде? И аз не съм дал никакъв отговор на този човек. И той пак ми е казал, че това къща, че това Рая е на какво? И той е казал, че ако твоя патиала 100 пъти да бъде продадено, тогава не може да бъде една тухла равно с една тухла. Аз съм будил и наистина Аллах е моя господар, че 1995 година, когато аз съм отишъл, и същия този набожен човек е бил на Хазрат Мирза Сахиб, който съм срещнал в Рая. Хазрат Нур Мухаммад Сахиб е казале, че един път той също 1989 година той е правил бейт, че един ден Мола Ман Кот
който е 8 километър далече. Вечерно време аз съм правил намази, съм спал и какво съм сънувал? Че аз съм седнал на молитвен килим и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл пред мен, където сажде праваме, и на дясна ръка на длан той натиска със своя палец и попитали, че в сърцето вече чувства ли някаква сила. И аз съм казал да, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и така съм будил. И Молви Мухаммад Фазал Сахиб също той разказал, че аз съм гледал в сън, че в Кадиян съм отишъл, в Джамия Мубарак съм отишъл до място на имама, и в джамията им било много силна светлина. Аз съм седнал до Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ми е дали една чиния. В чинията има много прекрасна халва, вкусна халва, и той ми е казал, яши, аз съм веднага съм ял, много е било вкусна и съм събудил. Хазрат Хафиз Джамал Ахмад Сахиб разказал съня, че той е 1998 година, че май месец той е казал, че в сърцето имаше съмнение. Съпруга ми казала е, че много духовни водачи има. Тогава защо на другите да казвам, че лъжливи са, и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е истинския духовен водач? И тя е казала, че в сън е гледала, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е хванал на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ръката, че който на него няма да приеме, той ще бъде неверник. Моя съпруга семейството е вярвали са на Молви Мухаммад Хусейн Барелви, и тогава тя е била спокойна вече. Тя е разбрала, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е била истински. Това преди съм разказала случката 1905 година. Той е правил беят. Той е писал, че моя тъст Кази Зейнул Абедин Сахиб преди да претендира Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той е правил беят на Хазрат Мунши Ахмад Джан Сахиб Лудхиянви. Когато той е починал, тогава моя тъст Зейнул Абедин Сахиб няколко пъти на Хазрат Муджаддид Алиф Сани рахмуллах алейх на неговия гроб е отишъл, и един път Хазрат Муджаддид Алиф Сани той е срещнал в съня и попитали, че какво си искал. И Кази Сахиб е казал, че моя водач е починал. Тогава Муджаддид Алиф Сани рахмуллах е изчезнал. И после пак Кази Сахиб е върнал обратно. След това 2-3 дни пак е отишъл, пак молили на гроба, и пак също Хазрат Молви Муджаддид Алиф Сани е дошъл и казал, какво искаш? И пак Кази Сахиб е питали, че искам да имам връзка с Аллах Таала, и също е казали, че нема аз да отивам ли при Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни, и той е казал, че да, отивай там. Не, ти няма да бъдеш спокоен. И така той пак е изчезнал, и така Кази Сахиб е отишъл при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и казал, че как съм чувствал спокойствие, и каквото спокойствие съм чувствал в Хазрат Мунши Сахиб, защото имаше аз не съм чувствал толкова приятно. Хазрат Молви Муджаддид Алиф Сахиб е казал, че няма да бъдеш спокоен. И няколко пъти съм отишъл в Кадияни, седмица съм бил там. И Хазрат Молви Ахмад Суфи Ахмад Джан Сахиб е този човек, който на първите най-първите години, когато гледали началните години на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той не е правил беят, не е взел беят от хора. Той казал, че който иска сега напътствие, и той трябва да отива при Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и на него трябва да прави беят. И той е писал на писмото на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, той е казал, че така Мунши Джан Мухаммад Сахиб Ахмад Джан Сахиб е казал, че ние че когато никой нямаше, тогава ние бяхме,
И ние давахме на една накапка на създанието на Аллах Таала, но този човек, обещания Месия, е толкова силен човек, че той на хората създале един избор и кой иска да утоли жаждата. Така също той е казал, че ние болни само гледаме към теб, ти да бъдеш лечител на нашия. Това е духовен смисъл. Хазрат Масия Мауд алейхи салам още не е дошъл в Людиана, но той е казал на своите последователи, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам ще идва в Людиана и аз също ще отивам да посрещна на него и на когото аз ще посоча, вие да знаете, че той е Мирза Гулам Ахмед, обещания Месия. И на него са казали последователи, че когато вие не сте гледали, тогава как ще посочиш, че този човек е Мирза Гулам Ахмед? И така той е отговорил, че в хадисите толкова ясно обяснение е било. Значи Хазрат Масия Мауд алейхи салам, когато е дошъл на гара Людиана, тогава той е бил между една голяма тълпа. И тогава Хазрат Молви Мунши Сахиб е посочил, че това е Хазрат Мирза Гулам Ахмед Сахиб. Когато Хазрат Масия Мауд алейхи салам е дошъл близо, тогава той е казал Асаламу алейкум. И Хазрат Мунши Ахмед Джан Сахиб така е уважавал и вярвал на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. И той е казал, че аз съм правил беят на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Така също както какъв начин е действал характер на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Така също той е харесвал след беят и той е казал, че предишните събрания вече въобще не са били интересни. Аллах Таала на нас ни даде възможност, че ние също да бъдем на тези последователи и духовни водачи и да бъдем точно като тях, както те са обичали на Хазрат Масия Мауд алейхи салам и както те са обичали на Аллах Таала и заради коя цел Хазрат Масия Мауд алейхи салам е бил същия начин ние да вярваме. Не само достатъчно, че бед да имаме силна връзка с Аллах Таала от нас всеки един. И второ това е, че в Пакистан аз винаги ви казвам, че да молете, че джамаат членове също правят дуа за Пакистан, но пак същото искам да обръщам внимание, че Ахмеди хора състоянието много по-лошо и по-лошо стават ден по ден. И когато казваме на държава или когато казваме на офицерите и тогава те това казват, че чрез нашия според нас всичко е нормално, добре. И това, което едната има, освен да казваме инна лилахи ва инна илайхи раджиун, друго какво може да казваме? Наистина това е Аллах Таала, който е нашия внимание. И тези хора не знаят величието на Аллах Таала. Те мислят, че това е като светския джамаат. Каквото искаме да праваме, няма да стане нищо. Но няма значение. Нашия работа това е, че ние да молиме на Аллах Таала. И това е нашето задължение. И ние трябва да обръщаме внимание към това. Затова никога не трябва да имаме за молитва, никога не трябва да имаме слабости. Преди няколко дни в Лахор, Мадълтон, вечерно време 14-15 хора са дошли на сила и той, който е бил охрана, са вързали на него и са затворили в една къща и след това 120 гробища са чупили и са развалили. Сега от тези дяволи не са защитени и Ахмеди мъртви хора. Трупове също. И където вече гледаме, че полиция е с тях също. И полиция е на техния сила, защото с много трудно рапорт са писали и същия начин има и мъченици днес. Пак един Максуд Ахмед Сахеб е бил мъченик в Койта. Преди малко съм получил тази новина инна лилахи ва инна илайхи раджиун.
Pokojnik Mačinik, когато ще получа аз подробности, тогава с следващия петък ще правам намазе джаназа. Преди един месец неговия голямия брат са убили, той станале мъченик. Алла Тала бързо да хване на тези и да наказва на тези врагове на ислама, както аз съм казал, че нашия работа, нашия задължение това е, че срещу техния жестокост повече от преди, ние трябва да обръщаме внимание към Алла Тала и трябва да обръщаме внимание към молитвите, Алла Тала да ни даде възможност. Амин. बहरहाल शहीद मरहूम के जब को आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला अगले जुमे उनका जनाजा गायब भी पढ़ाऊँगा। इनके बड़े भाई को भी 1 महीना पहले कोयटा में शहीद कर दिया गया था। अल्लाह ताला जल्द तर इन दुश्मनों को कैफरे किरदार तक पहुँचाए। बहरहाल जैसा कि मैंने कहा कि हमारा काम दुश्मनों के हर करी और जालमाना अमल पर पहले से ज़्यादा खुदा ताला की तरफ झुकना और उसकी मदद चाहना है। इसकी तरफ जमात को ख़ास तौर पर तवज्जो देनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबाद अल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ी याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।